Едно от най-популярните анимета в новата генерация е Black Clover. Може би не толкова популярно както Demon Slayer и Jujutsu Kaisen, защото за разлика от тези две анимета, Black Clover анимето бива спряно на 30 март 2021 година. Мангата обаче продължила да излиза, като през 2023 година декември месец Black Clover поредицата преминава в Giga Shonen Jump. Тоест мангата не излиза както преди един път на седмица, а един път на 4 месеца. Но днескащата тема е за анимето, не е за мангата, така че стига сме се отклонявали, нека да преминем към същността на видеото. Струва ли се да гледаме Black Clover и защо? Това ще разберем в новото ми видео, но преди да продължим, искам да ви напомня да се абонирате и да харесате клипа за още аниме съдържание. Black Clover е поредица както писана, така и илюстрирана от мангаката Юки Табата. Преди да започне своите собствени поредици обаче, той работи като асистент на Тошиаки Илаширо. През 2011 година Юки навлиза в Golden Future Cup с one-shot мангата си Hungry Joker, с която той печели първо място. Тази манга по-късно бива превърната в цялостна поредица, която минава в Weekly Shonen Jump от 2012 до 2013 година. След завършването на Hungry Joker, Табата публикува друга one-shot манга, озаглавена Black Clover, отново в Weekly Shonen Jump. Точно така, Black Clover първоначално е била one-shot манга. Като по-късно Black Clover се превръща в цялостна поредица в Weekly Shonen Jump, като официалното й начало е на 16 февруари 2015 година. През първата половина на 2017 година Black Clover се нарежда на 28 място сред най-продаваните манги в Япония. Година по-късно целият Black Clover франчайз бива 24-тия най-продаван медиа франчайз в Япония. Black Clover на анимето пък стартира октомври 2017 година, което означава, че анимето излиза в продължение на около 3 години и половина. Сега нека да поговорим за това, от кого е бил вдъхновен Юки Табата. Естествено, както повечето мангака автори, Табата също е бил вдъхновен от Акира Торияма. Той цитира, че творбата на Торияма, а именно Dragon Ball, има огромно влияние върху решението на това той да стане манга артист. Това, което го вдъхновява повече обаче е поредицата на Berserk на Кентаро Миура. Той е искал да създаде шоунен, еквивалентен на Berserk, докато също получава вдъхновение от други фентази поредици като Dragon Quest The Adventure of Dai, Lord of the Rings, Harry Potter и филмите на Гуилермо Дел Торо. Нека да разгледаме малко от самата поредица. В Black Clover се разказва за момче на име Аста, което няма никаква магия в свят пълен с такава и много трудно би могъл човек да оцелее без такава. Той обаче оцелява без нея и поради липсата на магия той компенсира това чрез много, ама наистина много тренировки. Точно за това и в такава физическа форма и доста хора биват надъхани от Аста, не само заради неговата физическа форма, а и за това, че той никога не се предава и това, че няма никаква магия не го обезкуражава да сбъдне своята мечта. Това именно надъхва хората да постигат своите цели. Мечтата на Аста е да стане крал на магиосниците. И много хора ще кажат и казват, че това е ефтино копия на Наруто. Да, обаче Black Clover не е копия на Наруто. Да, има ги някои черти като това, че Аста също е сирак, защото бива изоставен пред църквата, също има мечта, която да постигне, а именно да бъде най-важната личност в царството, но Аста израства със семейството от църквата, което той приема за свое. Аста пък не бива приеман, защото е селянин. Това обаче се променя след многото пъти, в които Аста доказва на останалите отбори от царството, че независимо дали си селянин, ти пак можеш да постигаш целите си. Той натрупва опит чрез битките, които е имал и доказва, че всичко е възможно. Има моменти на отчаяние, разбира се, но той никога не се предава. Също така, лично за мен, това, че съперничеството в Наруто го има и в Black Clover е така, но съвсем не е еднакво. Съперничеството в Наруто, както знаете, е кой ще стане по-силен между Саске и Наруто. Да, обаче те хващат два различни пътя. Докато при Black Clover Аста и Юно също се борят кой ще стане по-силен, но се борят като приятели и в една организация, а именно магическите рицари, но просто са в различни отбори. И въпреки това, тяхната мечта е една и се състезават именно за нея, кой първи ще стане крал на магиосниците. Лично за мен усетих повече съперничеството в Black Clover. Това, което бих приел повече, че е копие, е ако е свързано с Bleach. Защото наистина има някои предпокриващи черти и горе-долу съвпадащи герои, като например Мерио Леона и Зараки Кенпачи, но всеки автор има вдъхновение от някой друг. Да, Табата също има вдъхновение от създателя на Bleach, Тите Кубо, но когато става на въпрос за вдъхновения, дори да Big 3 имат своите вдъхновения от Dragon Ball. Лично за мен хейта за това кое, какво и как копира идва в повече, защото все пак важното е да се хареса творбата. Нормално е да си вземат идеи и от по-стари анимета. Например, Demon Slayer и Jujutsu Kaisen също може да се нарекат, че се копират или имат своите прилики с Bleach и Наруто. Нека ви кажа няколко причини, поради които трябва да гледате Black Clover според мен. Black Clover е аниме, в което може да видим доста голямо развитие на героите. Като главен фактор в промяната, например при отбора на Аста, а именно черните бикове, е самият ни главен герой. Той вдъхновява и показва, че ако не се предаваш и работиш здраво и усърдно, можеш да постигаш целите си. Поради неговите действия ние виждаме как целият отбор става все по- и по-силен по време на анимето. Анимацията за мен беше окей, но не от най-добрата,
но все пак е доста добра за времето, когато е излизало анимето. Нали, не можем да я сравним с Demon Slayer Jujutsu Kaisen Season 2 анимацията, защото самото аниме е по-старо от тези двете, а и зависи от студиото. Защото, например, студио Pierrot, а именно студиото, което анимираше Black Clover, има голямо развитие от към анимацията. Добър пример за развитието на анимацията е, например, Bleach Thousand Year Blood War арка и двата сезона, както и филма на Black Clover, който беше релиснат на 16 юни миналата година. В смисъл, вижте разликата в анимацията от анимето и тази от филма. Обаче, разбира се, битките бяха с доста добра анимация, особено по-късно в анимето. Но все пак Demon Slayer се знае като анимето с най-хубава анимация, няма спор. Сюжетът е много добър. Злодеите са също такива, че в момент, когато си помислиш, че битката е приключила, тя всъщност продължава и няма как да предвидиш какво ще се случи. Black Clover е едно от аниметата, които могат да те грабнат още от първия епизод. Буквално искаш да видиш развитието на главния герой и не можеш да спреш даден епизод, искаш да разбереш какво се случва в следващия. Black Clover е аниме, което има много малко филър епизоди, което е доста хубаво. Може да е малко излишно, но това аниме няма нито един слаб опенинг. Не знам как са ги мислили, но наистина са много добри. Моят експериенс с Black Clover е такъв, че анимето ми грабна още от първия епизод. Допреди да изгледам анимето, Наруто ми беше любимото, но нещата рязко се обърнаха след като изгледах Black Clover. Като го приключих още на следващия ден, започнах да чета мангата и ме беше яд, че са спрели анимето преди още по-интересната част. Преди да продължим, искам да ви напомня, че ако ви харесва съдържанието, което правя, може да се абонирате за мен, а ако искате да разберете защо пък да гледате Наруто, може да видите клипа на Double Shinobi. Това, което ми хареса на мен, както и на повечето хора, а именно главният ни герой е Аста. А когато ни показа тялото си, бях изумен от вида му, но имайки в предвид бройката на упражненията, които прави, е нормално да изглежда така. Също така ми харесва как е замислен самият герой. Момче без магия, което става магически рицар и се изправя пред трудностите с неговата антимагия. Опонентите на Аста си мислят, че е много лесен за побеждаване, защото виждат, че няма никаква магия. Да, обаче когато битката влезе в разгара си, те виждат, че няма толкова голям шанс за победа. И започват малко или много да се страхуват от Аста. Той допринася толкова много за отбора си, че успява от последно място да го издигне на второ място в класацията на отборите. Дори кралските особи приемат Аста и му имат огромно доверие. Той и неговият съперник Юно са наистина доста добри герои. Nice. Не говорех много за Юно, защото мисля да му направя отделно видео, където го разглеждам по-обширно. Може да напишете долу в коментарите дали бихте желали такова видео за Юно и дали искате да правя профил на герой, не само от героя Black Clover, а и на героите на Zuma Eleven. Също така искам много да ви благодаря за 300 абонати и за това, че видеото на Zuma Eleven избухна. Буквално вече има 11 000 гледания и със сигурност ще има още на Zuma Eleven видеа. В крайна сметка, заслужава ли се да гледаме Black Clover? Да, заслужава си. Надявам се да съм успял да ви накарам да дадете шанс на Black Clover и очаквам вашите мнения долу в коментарите. Дайте лайк на видеото, абонирайте се и ще се видим следващия път.